Опитите на Саудитска Арабия да изтласка Русия от петролния пазар от самото начало бяха обречени на неуспех, заяви министърът на енергетиката Александър Новак. Той подчерта, че Русия произвежда конкурентни продукти и има разнообразни маршрути за продажба на суровини, съобщи Рия Новости. Новак отбеляза също, че решението на Саудитска Арабия да увеличи производството през период на намаляващо търсене поради ситуацията с коронавируса, дори от гледна точка на економическата теория е нерационално. Новак изрази увереност, че руските власти ще могат да се справят с ситуацията на петролния пазар и да възстановят економиката, докато според него търсенето на суровини ще се възстанови по-бавно, отколкото преди кризата. Припомняме, че в неделя се проведе нова среща на ОПЕК+, по време на която всички 23 държави от организацията се съгласиха да намалят производството на петрол. След това лидерите на Русия, САЩ и Саудитска Арабия проведоха телефонен разговор по време на който потвърдиха влизане в сила на споразуменията за ограничаване на обема на производството на петрол. В същия ден Министърът на енергетиката на Саудитска Арабия обяви договореното намаляване на производството на нефто страните от ОПЕК+. В същото време разширеният формат на ОПЕК прогнозира глобален спад на производството на петрол с 19 милиона барела на ден, като взема предвид задълженията на всички останали производители на петрол, включително САЩ, Канада и Норвегия.